Здравейте, аз сега съм Гасърламен и сега ще ви покажем как правилно да стреляте с МК и калашник. Значи първо да намеря МК, снайпер, бомби, има ли въобще? Ето. Значи МК-та е много точна. Значи първо, нали там, например тук сярате и да държате копчето и давате надолу леко, да стреляте точно на същото място. Видите ли? Да. Тук се получава така, стреляте и така трябва да е. Така много по-лесно ще го научите. Така с калашник. Ще покажем. Само да мера. Така. С калашник е много трудно като да зарежите, но тайната е, когато отива малко по-нагоре, надолу пак. Вижте. Дали като стреляте, вижте, отива ви нагоре. Вижте как ви отива нагоре. Трябва, като ви отива нагоре, трябва надолу, за да стреляте пак по същия начин тук. Виждаме, това беше всичко от мене.